има спекула с цените, нали така? Или поне така ни казвах. Някои от вас и преди са попадали на мен, аз се занимавам с изработка на подаръци, правя ето такива букети с гримове. Реших аз да си поръчам гримове, добавих си ги в количка преди превалутирането и бях в шок, когато след това видях, че дължа 20 евро повече, отколкото преди това трябваше да платя. Когато влязох да проверявам, се оказа, че всеки един продукт има надценка 1, 2, 3, че и повече лева. Ето тук ще ви оставям въпросните продукти, докато говоря. Правя този клип, защото наистина ми е чудно. Казваха и ни убеждаваха, че това няма да се случи, че няма да има спекула, но ето тя е напълно очевидна. Аз сега като производител, вдигайки ми се разхода, трябва да вдигна и цените на крайният продукт. Естествено, клиентите ще недоволстват. Искам да ви покажа как най-голяма тежест пада всъщност върху малкият бизнес, който се опитва някакси да балансира между цените, за да може клиентите да са доволни и да пазаруват, и в същото време да печели от този бизнес. Честно казвам, съм една идея разочарована. Надявам се това нещо да се оправи в скоро време. Надявам се това да е било просто сега, защото към момента влизаме и все още се нагаждат нещата. Но това е, което забелязвам към момента. Подете ми в коментарите вие забелязвате ли такава тенденция? Има ли покачване на цените в някои сфери и съответно в кои, понеже аз за сега съм гледала само гримове. Ще ми е много интересно да чуя.